Всички предполагам обичате да ходите по купони, особено на палатка. Аз съм голям фен да ходя на палатка, на къмпинси. И това парче е точно за тази работа на здраве, между другото. А така, айде. Дайте газ! Няма съм от нея, пате и сяк, на топ големе, топ ли
Преди да почнем следващото парче, тук си намерих приятели, аз се сбира в ръка. Преди да почнем следващото парче, което е куклата Мици, да много знаете, искам само да отворя една скоба на саунд менеджера. Има едно парче Fire in my hair, да ми го намерите, да ми го подготвите след куклата Мици. А сега те поздравявам специално с куклата Мици, с пластмасовите... Обаче, понеже има цензура, и ще го бютваме там, дето е. Ще има. Е-е-е, който стара бе? Куклата Мици с пластмасовите. Аз я перме по брата. Това е, защото има малки деца. Поиска първо рокля с прозрачна дантела, с декулте на коленете, за да сбъдвала мъжете. Ай, скъпа Мици, с пластмасовите, топълба на уста, къде ти е, къде ти е, ома? Ай, скъпа Мици, с пластмасовите, топълба на уста, къде ти е, къде ти е, ома? За банкова сметка искала да качи хиляди евра. Кой се слада без мене? Айде! И най-накрая вече започна да се тупи, искала да щещи скъпа нова кола. Ти докле и за късата пола.
продължаваме с едно друго парче. Тук поздрав за чужденците на такъв хубав фестивал. Сигурно има един-двама чужденци. Парчето е Fire in my hair, новата версия. Вашите уши с една балада. Да ме дръпнеш, че ще глътна микрофона като падна. Едно парче е истина. Поздрав за всички дами. Ей, дамите, ето. Поздрав, а така. Защото дамите са много важно нещо. Не знам дали сте разбрали. Може да се потанцувате. Може да ми пеете и вокали. Може и основния глас, пък аз да си потанцувам както искате. Знаете ли го парчето? Вие ли ще почнете ли аз? А? Айде заедно! Айде сега! 3, 6! Някой ли открадна сърцето ти, когато плачеше нощта на сън? Обякна нещо вътре в тебе, не поглеждаш дори на пън. Ще оставиш ли това, за което си мечтал? И с години си се борил, от по който си вървял. Айде заедно! Ай, някой те съвсето, ти си мой небо.
Колко сте? 1, 2, 2, 4, 6, 7 с малкия. Уникални певци. Ако дойдете още един метър напред, за да може аз да не падна все пак, като ви дава микрофона. Продължаваме с... А? Как се казва малкия певец? Венелин! Венелин е супер! Има рожден ден, Венелин! Яла тук сега да пеем заедно, що имаш рожден ден. Нали знаете, че който пее зло не мисли? Той пя през цялото време бекли вокали. Венелин! Честит рожден ден, искаш ли? Сега ти да се седиш така, ние да ти изпеем Happy Birthday тук. Първо твоите приятели, след това всички долу. Три? Аз ли да дам там? Аз ли? Айде тогава и кака да дойда да даде тон. Имаме ли втори микрофон за каката на Венелин и за Венелин? Съседния до мен е този тук, предполагам. А включен ли? Така. Е, сега ще го пържим. Добре, надявам се няма да спрем. Освен ако напееме 3 часа и не му свърши батерията. Е, тук ще ви сложа отпред това, че чакайте се. Кой ще даде тон, аз или сестрата? Как е сестрата, как се казва? Да. Михаева е сестрата, да знаете. Ето, заповядай. Чакай, сега ще спеем една класическа песен за рожден ден. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Venelin, happy birthday to you. Майко, бяхме като подулинските баби на няколко неразбрани гласа, обаче пък се справихме добре, текста го знаем всички. Следващото парче е... Не. Следващото парче е едно, дето бях 6-я клас, като го измислих. Малко по-голяма от него. Вие не сте тогава били родени, обаче съм сигурна, че малко знаете. То се казва Охолен живот. Много лесно. Сега като го запееш, се сетиш кое. Thank you.
всичко, всичко се топи. Искам. И се така се спивам. Искам. И се така се спивам. Идете се малки, не го знам. Всички големи пандари го знам. Искам да има вишки, за моди пак не помръзе. Искам да има брат разберка и когато си поискам да мога да радя. Искам. И след така се спивам. От старата генерация да провериме кой може да свири с пръсти, кой не може. Я който може да вдигне ръка. Искам да имам замък, сточа копти и пин-пин. Искам пръстя на облак и с него да се отя по пунктовен цикли. Браво! Искам. И кво? И се така застрива. Искам. Искам да имам всичко, на тето всеките пръстам, а в земята да заробя цялата измама и гада съм света. Искам. Айде сега, все така се спива. Края от моята генерация, кой не го е чувал никога и не го знае въобще. Ама имаше един текст, богатството, там нещо, срещате ли какво беше? Е, сега ще ви проверя с другия да разбираме. Помислете още малко, защото почваме. Още малко помислете. Айде! Богатството, я? Челик, кога, як, помните ли? Плашното е, че никога не е омен. Богатството е нищо, но лошото е. А така, богатството е нищо, но лошото е. Че никога не е умен. А така не е. Браво на вас! Нищо. Трънкайте се на дерето, може с крака. Продължавам натам пак с една песен, пак от това време. Това са песни, да не ми плаша, ама от миналия век. Те двете и следващата са от тогава. От 1989-та, не, злъгам го от 91-та, там някакъв. Пак, при 160 години. Следващата песен се казва Отгоре. Аз пея и такива, защото има хора, дето са малко по-пораснали са. Няма само нови да пеем, нали така? Сега ще ви върна наистина 6-я клас и с тази песен и с следващата. Айде, почваме! Тук на този земен ми.
каже, грижите си тук. Нека всичко ние да посладнем към детето и нека да забравиме се, грижите си тук. Искате ли да ви дам знак и да извикаме всички много яко? Обаче много се кефа, когато ги виждам, че се връща. Здрасти, скъпичка! Как се казваш? Любов Мирослава Сърчанска! Охо! Тя още малко не треса ще ми кажеш да ви дойда на гости после. Ще видиш. Така. Моето детенце така пита, много ми е смешна, в парка пита някакви дечица. Искате ли да ми дойдете на гостите, понеже майките не ги пускат, ами не. И тя казва с лукава усмивка, аз искате ли да дойда? Така че аз следвам най-ния пример. Аз искаш ли да дойде? Така, продължавам натам с една песен, малко е палава, обаче тя е... Защо? И никой не пита, защо?
И никой не пита, защо последно? Никой не пита, защо? А така е, това парче беше кратко и ясно. Сега една песен има, дето също няма да я обявявам, защото тя се оказа, че се знае от малките и от големите и от техните баби даже. Една песен, която почваме с едно темпо. Пускайте се ви, аз ще кукуросвам да видим дали някой ще познае. И ако я познае, направо да почвам с пеенето. Слежате ли за кое е парчето? Много лесно. Сега ще ви дам тон. Никой не намърда. Айто. Там рата та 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 айде! Танцувате. Ето за 69-ти път ти казвам здравей. Сега един поздрав с една друга сериозна песен. Поздрав за всички сериозни. Малко смяна на стила, за да който му е твърда тая музика, която тя го сега, малко да си почине. И да почувства 5 минути малко друго настроение. Айде пак поздрав за всички дами, нали? Дамите са номер едно. All that I have is all that you give me. And you never worry that I came to depend on you. I gave you all of my heart in me. Thank you.
too when it's all може би си спомнят. Просто така ми дойде като настроение. Целувам ви всички, особено всички, които пяха. И всички, които въртнаха тук едно уникално пого преди малко. Айде, парчето съм. Thank you.
мислиш, че летиш, протягаш плани, да се задържиш. Но аре ще надейно изведнъж, усещаш ужас, вижда се. Песента обаче ще ми помагате с припева. Искате ли? Акапела. Бели квадрати, зелени черти, улици, малки човешки съдби, жълти поляни, лилави гори, нежни прояви, сладки лъжи. Ей, опа, па, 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 бала, бала, опа, па, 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 бала, бала, опа, па, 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 бала, бала, дана, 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 дана. Така, добре. Кръстила на Роберта. Това си го спомня до ден днешен. Това беше при 374 години, нали същото? Тогава имаше много голямо въздействие, да, песен. Но все пак искам да ви поздравя още веднъж и всички влюбени да знаят как хората не трябва да се разделят. Айде! Изморих се да гледам, изморих се да мисля до твоята врата. Тишината, която накара да стене, обърна на опак и твоята душа. Очаквах, но и не го загубих. Ясна какава, страшно бура. Дори сега, когато те видя, и факто търо, он е поле така. Роба, роба, аз ти кога няма да бъда ти пер. Roba, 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 roba
са сладки, да не са със всички. Не. И също, но до четки. Абе, друго си е родата, откъде да сме. Остава разпочна, стоя на катара, залята обилно с черна вода. Не искам да чувствам, не искам да виждам всички тези неща. А не искам да вярвам, че светът се променя, когато затвориш твоите врата. Ей, робът, робът, аз никога няма да бъдат с те. Следва и здрав, ваших сил.
Чао, целуваме и до нови срещи. Живот и здраве, да се видим пак и да се пеем.